Здравейте хора, днес ще направя второто си предизвикателство. В момента записвам екрана на телефона си и вие го виждате на вашите екрани. Трябва да играя играта Higher or Lower, където са ми дадени две неща, две думи или фрази и трябва да позная кое е търсено повече в Google. Но няма да бъде само това. Всеки път, в който не направя резултат от поне 5 точки, трябва да изям едно от тези бомбони. Всеки цвят има по два вкуса. Един е хубав, другия е гаден. Бомбоните са в 4 цвята, като всеки цвят има два различни вкуса. Първият цвят може да има вкус или на тути фрути, или на смърдящи чорапи. Вторият цвят може да има или вкус на царевица за пуканки, или на развалено яйце. Следващият цвят може да има вкус или на вкусен лайм, или на трева. И последният цвят синия може да има или вкус на боровинки, или на паста за зъби. Добре, нека ги отворим. Не миришете прекрасно. О! Нека взема една купа за повръщане. Така. Куентин Тарантино или Серджио Агуеро? Серджио Агуеро? Не! Фак! Трябва да ям бомбон. Не! Защо на първото? О, фак. Кой цвят да ям първо? Кой е първия? Тути фрути или... Какво беше? Тути фрути или смърдящи чорапи? Това не мирише изобщо. Пожелайте ми късмет да носи тути фрути. Тути фрути. Yes! Това е вкусно. Но сега пак ще го изплюя, защото не обичам бомбони. Добре. Продължаваме напред. Кобрата. Така. Трябва да позная Крис Бенойт или Пол Погба. Пол Погба! Welcome to Manchester United. Пол Погба. Пол Погба или Виза? Виза или How to be happy? Виза. Добре, познах. How to be happy или Toyota? Кой кара Toyota? How to be happy? Окей. Трябва да ям пак бомбони. Кой по дяволите търси Тойота? О, фак. Добре. Понеже остана само още едно такова бомбонче, ще изям него. Един такъв цвят. Защо по дяволите тук има повече цветове? Не са само 4. Uh-oh, retard alert! Има и бяло, има и жълто, има и кафяво. Какво? Фак! Има кокос или мокри крипички за бебета. Има шоколадов пудинг или храна за кучета. Има и сочна круша или супол. Има и вкусна праскова или поварня. Добре. Загубих. Тути фрути или смърдящи чорапи. It was at this moment he knew. He fucked up. Това беше ужасно. Продължаваме напред. Така. Трябва да позная какво има повече. Това ми остана вкуса в устата. Добре, трябва да позная какво има повече търсене. Ислям или булимия? Булимия сигурно. Добре. Явно това ще е бомбончето. То е развалено яйце или вкусни пуканки с масло. Фак!
Това почти веднага се усеща, че е развалено яйце. Добре. Ужасно. Всъщност много искам да опитам лайма или къщите трева. Така. Трябва да позная кое има повече търсения. Vietnam War или Jake the Snake. Кой по дяволите е Jake the Snake? Добре, прав съм. Така, Jake the Snake или Pansy. Pansy трябва да има повече. Добре, търсения. Така. Pansy или Вълка от Уолл Стрит. Вълка от Уолл Стрит, 100%. Добре, познах. Вълка от Уолл Стрит или Vanos Gaming. Кой е Vanos Gaming? Кво? Кой по дяволите е Vanos Gaming? Добре, дано да е лайм. Дано да е лайм. Лайм. Да. Да, лайм. Хубаво беше. Така, кое има повече търсения? Бразилия или Риана? Мисля, че Риана има повече. Това да, 6 милиона. Риана или Джереми Корбън? Не го знам какъв това. Риана. Джереми Корбън трябва да има повече. Не го знам това хотел. Точно така. The Grand Budapest Hotel или State Surveillance? Добре. Сега е наред да ям. Всъщност това е Тути Фрутито. Uh-oh, retard alert! И онова е много вкусна повърния. Добре, сега трябва да ям Тути Фрути или смърдящи чорапи. Тути Фрути. Тути Фрути. Да. Фак! Те чорапи не бях толкова лоши, между другото. Добре, продължаваме напред. Кое има повече търсения? Спейн или Юсейн Болт? Юсейн Болт със сигурност. Silent night. Аз не казвам този живот. Добре. Това ще е следващия въпрос. Шоколадов пудинг или храна за кучета? Аз имам куче. Не и обичам шоколадов пудинг, така че... Йоро. Да. Храна за кучета. Не е толкова лош, между другото. Не съм питал... Не. Но... 4 вида бомбони. Да, не съм питал още 4 вида бомбони. Ако сега този или следващия път не направя 5 точки, ще опитам всеки един от тях. Имам 2 опита да направя 5 точки. Все пак може всеки един от тях да бъде хубав. Така. Трябва да позная кое има повече търсения. Испания или Fruit Ninja? Fruit Ninja. Точно така. 1,800,000. Добре. Fruit Ninja или Grand Canyon? Grand Canyon. Фак! Добре, има още един опит. Ако сега не направя 5 точки, трябва да вземем и 4 бомбона един след друг. Така, кое има повече гледане? There Will Be Blood или Арн Той си. Това понеже не мога му кажа името, има по-малко търсения. Точно така. Хубава логика. Боби Мур или... Боби Мур има повече търсения. Толкова не мога да му кажа името! Фак! Добре, я ставам телефон на страна. Трябва да изям 4 бомбона. Кокос или кърпички за бебета?
Кокос. Да, това е вкусно. Добре. Това мисля, че беше или царевица, или развалено яйце. Това е ужасно. Вкуса не се маха. Последното е или паста за зъби, или боровинка. Дано е паста за зъби, или боровинка се ми е тая. Искам да махна вкуса от яйце. Паста за зъби. Но ефтина паста за зъби. Отново. Също има някой много вкус. Това да ме е тути фрути. Тути фрути. Добре. Благодаря, че гледахте. Може да се абонирате някъде тук. Или да харесате видеото, ако ви е харесало. Ще се видим следващия път. Чао! Здравейте хора, аз съм Константин, а това е първият ми канал в YouTube Challenged Rejected.